Е, там горе отиваме. На оня връх. Ще покажа къде е реално. О, ето се вижда, да. Ще е панорамно. Не забравя такива неща. Штрайк, къде е близко. Не искам. Любимата ми част. Морени. Морени. Море от морени. Пътека. Там другари е заслоната. А? Найс. По пътеката. Хубавите камъни. Ако някой си мисли, че няма камъни в Пирин, в Пирин няма камъни. Това са малки камъчета. Ако не сте виждали пиринска пътека, ето, гледайте. Това е пътека в Пирин. Невероятна пътека. Валявишки езера. Косио.
Слизаме по пътеката с Косио. Косио е мега щастлив, че сме на пътеката. Каква пътека? Мога да го кажа още няколко пъти. Ето Косио, ето това е маркировка. Те камери са натрупани спомен да предва човек, който го е. Спомен, това са паметници. О, фак. Не, там долу виждам, ето тук. Точно зад скалата тръгва нататък. Видях истинска пътека оттъпкана. Ето тук. Следа. Косио е в страни от пътеката. Косио ще слиза по тия камъни. Аз слизам по пътеката, която изгледа точно като неговите камъни. Не знам защо. И е пътека. Ето сега виждате Косио как слеза по пътека. Това тук е пътека. Надолу Косио слиза като млада козичка. Тук ще е по-лесно, между другото. Много по-лесно. Пътека, Косио! Пътека! Ето с Косио вървим по пътеката. Митичната пътека в Пирин. Много е красиво и е много приятен път и маршрут, който препоръчвам на всички да опитат. Ако може да не ме псуват после. Thank you. Ето тук е Косио. Пие протеинче. Изпи си протеинчето. А там горе в далечината има някакви хора, които не се виждат. Не се виждат много добре. Но има някакви ентусиасти ходят нагоре. Връщат се, т.е. отиват там, където ние бяхме. Стигнахме си дървата. Давайте. Как това е шо назад? Тях не съм го минал.